Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Първо искам да се извиня, че може да чувате шум от пробиване и някакви ремонти. Изчаквах няколко дни, дори почти седмица, за да приключат, но явно ремонтът ще продължи по-дълго, а не мога да отлагам повече записа на това видео, за да мога да се вмъкна в графика, който съм си отредила сама на себе си за видеята, които искам да кача в канала ми през месец декември. Днешното видео отново е посветено на моята годишна равносметка за това докъде съм стигнала с книгите, с тяхното прочитане. И това видео е вдъхновено по-скоро в следствие на двете видеа, които заснех за Bookshelf Tour, който направих на моята домашна библиотека. И установих, че една огромна част от книгите, които аз притежавам, са книги, които не съм прочела, и доста голяма част от тези книги са книги, които имам от няколко години от дома и по някакви причини те просто са останали непрочетени, за което аз много съжалявам, защото всяка една от тези книги, които съм купувала, са книги, които много съм искала да прочета и все още искам да прочета. И тъй като аз съм попадала на книжарници, в които съм виждала книги, които са опаковани и не се знае вътре каква книга има, както и съм попадала на различни постове с така опаковани книжки, които да бъдат изненада за читателя, когато ги разопакова, реших отново да отправя едно предизвикателство към себе си, защото аз установих, че някак си, когато си поставя някаква цел, когато си поставя някакво предизвикателство, имам повече стимул за да прочета дадените книги и един вид ще се опитам да намаля своя TBR на моята домашна библиотека. Като какво ще представлява това видео и видеята, които ще последват след това видео, решила съм да започна една рубрика в моя канал и рубриката си озаглавих «Сляпа среща с книга». Какво ще представлява това нещо? Това ще представлява 12 видеа, като днес ще ви представя 12 книги, които съм избрала от моята домашна библиотека. Книги, които са единични книги, не са част от поредица, в различни жанрове са, като съм подбирала книги, които горе-долу да са еднотипни и еднакви по форма и обем. И тези 12 книги аз ще ги опаковам в една и съща хартия, ще ги разбъркам и ще ги номерирам на посоки от 1 до 12, като идеята ми е през месец януари да чета книга номер 1, през месец февруари да чета книга номер 2 и така до края на 2023 година. Ако се съобразявам с това предизвикателство, което си отправям към себе си, ще имам 12 прочетени книги от моята домашна библиотека и по този начин аз ще намаля част от своя TBR. Надявам се тази идея да ви допада, да ви е интересна. И в днешното видео задачата ми е да ви покажа кои 12 книги аз избрах да опаковам. Защо избрах тях, вече ви казах. Даже не се сещам на една голяма част от тези книги каква точно има анотациите, за какво точно става въпрос, но ще ви ги покажа, ще се опитам с по 2-3 изречения да ви кажа горе-долу за какво става въпрос и след това ще ги опаковам и ще ги номерирам. И от месец януари нататък се надявам всеки месец да има по едно видео, което да бъде посветено на тези 12 книги. Започвам с първата книга, която е «Истините и лъжите» на Ела Блек, на Емили Бар, на издателство Кръгозор. Това е тийн роман. Разказва се за Ела Блек, която е на 17 години, едно обикновено момиче, което има любящи родители, момиче, което обича много да знае тайните на неговите приятели, но тя никога не издава своите тайни. До един момент, в който нейните родители внезапно решават да я вземат от училище и да заминат за Рио де Жанейро. И там се случва нещо и Ела трябва да разбере истината за себе си.
Надявам се да ми е интересна тази книжка и се надявам също така да я прочета. Продължавам с следващата книга, която отново е на същата писателка, на Емили Бар. Казва се Единственият спомен на Флора Банкс, отново на издателство Кръгозор. Тук се разказва отново за едно 17-годишно момиче, което има частична амнезия. Тя не помни на колко е години, не помни какво е правила преди няколко часа и общо взето живее с спомените си от 10 годишна възраст. Тази книга на мен много силно ми привлече вниманието със своята анотация, затова си я бях взела, така че силно се надявам да прочета и нея. Следващата книга, която избрах да включа в това предизвикателство е една книга, която имам сигурно от 6-7 години. Дори бях започнала да я чета. Стигнала съм до 70-та страница, беше ми много интересна, но нямам спомен защо съм я оставила непрочетена. Става въпрос за Стъклени съдби на Людмила Филипова на издателство Ентусиаст. Тук се разказва за донорските клетки, яйцеклетки и за клонирането. Общо взето за тема, която за мен е доста интересна, защото напоследък дори четох една статия, че вече е факт раждането на едно детенце, което е било от оплодена замразена яйцеклетка от преди 25, може би 30 години. И аз лично отчитам това като лек проблем, защото времето, което е минало, е твърде малко и вероятността това детенце да срещне роднини в своя живот е доста голяма и могат да се случат неприятни неща. Така че тази книга смятам, че на мен ще им бъде много интересна. Имам някакви спомени, какво точно прочетох за тези 70 страници. Наистина беше интересна, увлекателна книга. Затова си избрах и нея. Продължавам с следващата книга, която е една книжка, която също имам от няколко години и това е Другата ръка на Крис Клив. Тук много не си спомням точно за какво става въпрос, но ще си подскажа от анотацията. Това е историята на две жени, нигерийка от бедно село и лондончанка от средна класа. Съдбата ги събира на самотен африкански плаж и принуждава едната от тях да направи жесток избор, който тласка живота не само нейния в неочаквана посока. Чувала съм, че книгата е много добра, така че се надявам през следващата година да я прочета. Следващата книга е отново на Крис Клиф и това е Възпламеняване. Тази книга си я взех лятото от книжния фестивал, който се провеждаше в Бургас. Много ми хареса корицата и мисля, че става въпрос тук за някакъв вид, да, точно така, за терористичен акт в Лондон. И смятам, че ще ми хареса тази история. Затова си подготвих и нея. Още една книга, която така имам от не много скоро, но сравнително скоро от тази година, но също така и не стигнах до нея. Това е Летният брат на Я Пробен на издателство ICU. Тук се разказва за отношенията между двама братя, като единият брат е с умствена изостаналост. И аз много исках да прочета тази книга, но не ми остана време и за нея. Продължавам с следващата книга. Това е една книга, която по принцип трябваше да чета миналата година, мисля, че през октомври или ноември. Но цяла година така и не я прочетох и това е Пратеник на полумесеца на Йоана Вълчева. Аз вече си имам автограф от авторката, защото ходих на нейното представяне тук в Бургас. Много приятно впечатлена съм от тази млада жена и така ми се прииска да прочета задължително поне тази нейна книга. А тук отново става въпрос за терористичен акт, мисля.
И продължавам нататък с една книжка, която ми беше подарък от Стефи. Уравнение за влюбване се казва, на Кристина Лорен, на издателство Егмунд. Тук се разказва за един сайт, в който се определя кой с кого би се допаднал чрез ДНК-то. И става така, че собственика на този сайт се свързва с главната героиня Джес и се завърта една чудесна любовна история, надявам се. Продължавам с една книга, която също отлагам вече 2-3 година, и това е книгата «Не се казва Мириам» на Майкъл Акселсон на издателство Колибри. Тук се разказва за едно момиче, което е от цигански произход и бива изпратено в Аушвиц, където тя сменя своята самоличност и своето име с идеята да бъде по-лека нейната съдба в лагера. Какво се случва с нея, не знам, но се надявам, че тази книга много ще ми хареса и ще ми бъде много интересна. Следващата книга, която подбрах, е една книга, която имам сигурно отново от 6-7 години. Книга, която издирвах много дълго време, много исках да прочета, но така и не стигнах до нея. Така че се надявам чрез това предизвикателство най-накрая да се я прочета. И става въпрос за Хладнокръвно на Труман Капоти. Малко съм позабравила точно за какво става въпрос в тази книга. Ако не се бъркам, мисля, че книгата разказва за един убиец, който мисля, че реално е съществувал, но не съм абсолютно сигурна в това. Но общо взето е някакъв вид трилър и смятам, че ще бъде много интересен. Отзад в анотацията пише, че това е едно забележително произведение, което издига Капоти на най-високото стъпало, може да се каже на пиедестала на американската литература, и дори за писател от неговия ранг се превръща в жалон. Всяка книга вече ще се съизмерва с Хладнокръвно. Така че тук очакванията са големи за тази книга. Като я прочета, ще я разкажа задължително. Продължавам с още една книга, която много исках да имам и много исках да прочета, но също не стигнах до нея. И това е книга на Купнежите на Сю Монкит на издателство Obsidian. И изобщо съм забравила за какво става въпрос в тази книга, но си спомням, че прочетох един цитат, който е написан тук отзад на книгата вместо анотация, и този цитат много ми хареса. Затова ще ви го прочета сега и на вас. Аз съм Ана, бях съпруга на Исус Бен Йосиф от Назарет. Нарекох го моя възлюбен, а той на шега ми кръсти малка грамотевица. Твърдеше, че чувал грохот в мен, докато спя, подобен на далечен гръм, идещ отвъд долината на Хаоципори или дори от по-далече зад река Йордан. Не се съмнявам, че е чувал нещо. Откакто се помня, у мен живеят купнежи. Надигат се като нощни птици да извиват глас потъмно. Това, че съпругът ми е долепил сърцето си до моето на тънката ни постеля и се е вслушвал, е израз на добротата му, която най-много обичах у него. Чувала и как животът ми умолява да се родя. Този цитат много ме спечели и затова си пожелах да имам тази книга. Тя ми беше подарена и много съжалявам, че все още не съм я прочела. Затова си я включих тук. И последната книга, която си подбрах, отново една книга, която си бях харесала още преди 3-4 години. Не, 4 не са, но 3 има. Много исках да я имам и да я прочета. И това е Завръщане на Я Джаси на издателство Orange Books. Корицата е прекрасна. И тук отново се разказва за африканки, както в другата ръка. Но тук се разказва за Ефия и Еси, които са полусестри, урисани никога да не се срещнат.
родени в съседни ганайски села. Едната сестра живее в Америка, другата живее в Гана. И така, ще четем за тяхната съдба. Също съм чувала прекрасен отзив за тази книга. Корицата ми е една от най-любимите, направо е разкошна. Дори много ми се искаше да седне да си я нарисувам така на една по-голяма картина, на едно платно. Смятам, че бих се закачила тази картина от дома на някоя стена. Просто много ми харесва. Това бяха 12-те книги, които аз избрах да включа в това видео. Надявам се да се справя. Смятам, че ще успея, тъй като не е невъзможно. Защото, както ви казах, идеята ми е да чета по една от тези книги на месец. Така че, ако си подредя нещата както трябва, ще успявам да покривам тази една книга за месеца. Ето така изглеждат книгите опаковани, разбъркани, номерирани. Наистина не знам коя книга в кой пакет е. Като тук малко бях притеснена дали наистина ще успея така да ги разбъркам, че да не запомня коя книга къде е. И така, те ще стоят тук на тази подвижна моя домашна библиотечка и всеки месец ще отмятаме по една книга, която ще чета. Надявам се това видео да ви е било интересно, надявам се да сте го изгледали до края. Ще се радвам да оставите отдолу в коментарите мнение дали ви допада тази моя идея, бихте ли я направили вие у вас с вашите непрочетени книги или пък по какъв друг начин вие успявате да предизвикате себе си, за да намаляте TBR-а на домашната си библиотека. За мен ще бъде интересно да споделите и други по-забавни начини за това да предизвикате себе си, да намалите TBR-а у дома. Така че ще чакам вашите препоръки, вашите мнения и мнението ви, дали ви допада това, което аз направих. Аз, честно казвам, много се вълнувам и много се радвам. От доста дълго време го замислях това нещо, но реших, че най-подходящия момент ще бъде точно сега, по това време на годината, за да може да стартирам новата година с нови идеи. Благодаря ви отново, пожелавам ви един прекрасен книжен ден и ще се видим в следващото коледно видео. Очаквайте!